А ти използваш ли слънцезащита? Това, което най-много плаши всички, обикновено са бръчките и по-бързото застаряване на кожата. Но повярвайте ми, има много по-сериозни проблеми, които могат да се отключат, ако не пазим кожата си. Затова искам да ти покажа нещо уникално. Това е специално огледало, което ще ти покаже дали кожата ти е защитена от вредните слънчеви лъчи. Само задръж бутона и ще се включи UV камерата, която ще ти помогне да разнесеш слънцезащитата си на всеки сантиметър, за да си сигурна, че си защитена на 100%. Колкото по-тъмна е кожата, толкова по-защитена си. То е малко и компактно, което ти позволява да го носиш навсякъде с теб, за да проверяваш дали не е време да обновиш своята слънцезащита. Огледалото има и ринг светлина на 360 градуса с 3 степени на яркост и двойно увеличение, като това ти помага да се гримираш безпроблемно където и да се намираш. А вечер UV камерата ще ти помогне да почисти старателно целия си грим и замърсявания от лицето си. Вземи твоето огледало сега в стъпка на celestre.com.